И здравейте на всички, аз съм Мирослав и фак какъв е то пич. Аре бе, какви са тия тук? Да, и вие сте с... фак. Не знам кой епизод. Въобще не знам кой епизод. Но нищо, да. Ние си играем в сървър. Сега ще видите какво ще играя. Друг онлайн сървър. IP-то може да намерите в описанието, разбира се. И да, ето в онзи портал ще влезна. Ето този там. Може би ще влезна в ето този там. Да, типа ще бъде малък. Да, влизам тук. Сега ще ви покажа. Сега ще ви покажа. Фак бе. Къде паднах бе? Тук мога ли? Абе, къде паднах бе? Да бе. На кой на... Сега пак трябва да влизам. И зрители, ще се върна след малко, когато влезна. Защото стана някакъв бък и аз не знам къде паднах и до след малко. И да, зрители, върнах се. Така, ето. Защо не може бе? И явно не може. Така. Не знам защо не можем да влезем в игра. Да, не знам какво ще правя през това време. Не можем да влезем в игра. Не знам какво ще правя. Да. Само искам да кажа, че даваме шанс на ново. Имате шанс да играете с мене и с Николай Петков. Само трябва да напишете коментар, за да ви изпише името отгоре. И аз ще си избера един коментар, т.е. един човек, един коментар. И той човек, и той ще, този, който е избранят, ще си даде скайпа или фейсбука, там каквото има. И да. Това е само да се даде скайпа или фейсбука и ще играе с нас. Да. Да. И да, ще се върна, когато влезна в игра, защото някакво да правя през това време. И да, ще се върна след малко. И да, върнах се. Ето. Ще започне играта след малко. Добре, че влязах. Фак, тук е Зорила 100. И да, това беше от мен. Благодаря ви, че го гледахте. Лайквайте, сабскрайбвайте. И